Владе, днес сме заредени с много и теми. Твоята е фантастична тема, Джуджи идва с една страховита тема. И така, че давай да започваме. Започваме. Ще разкажа за едно хранилище, което поддържа най-голямата банка за семена на планетата. И всъщност се вдъхнових за темата, защото преди две седмици двама учени, които работят в областта на растениевъдството, получиха награда от 500 000 долара, защото те са били много голяма част от създаването на този проект. Като проектът цели, естествено, и самата награда се дава за това, че имаш принос в прехраната в световен мащаб, в начина на предлагане, качеството и достъпността на храната, която консумираме, защото в днешно време ние ядем много малко на брой култури, дори ако погледнеш и много малко на брой тези, които ядат месо, се хранят с много малко на брой животински видове. Така ли? Аз си мислех, че е повече сравнено с преди време. Не, напротив, изчезва разнообразието, защото в наше време, да кажем, че 30 култури общо в световен мащаб оформят над 96% от хранителните възможности за енергия, които трябват на човечеството. И всъщност, сега като ми го кажеш, не съм се замислила, но така реших, че понеже непрекъснато днес сме заринати от какви ли не неща, има повече видово разнообразие, но само с пшеницата, като се замислиш, сега стана мода за лимеца, тя е дребна пшеница, спелта, разни такива, ние не ги използваме въобще днес. Не ги използваме или са ни много малка част от менюто, да. Или когато приготвляваме нещо с тези култури, никога не е част от основното. Абсолютно не е. И сега просто стана малко мода и го има, иначе с години наред още няма и не се ползва. Точно така. Да се върнем на мястото, където се развиват тези, където е съсредоточена тази банка. В Норвегия, на остров Шпицберген, който пък е част от архипелага Сварбалд, който е най-северно населената точка на планетата. Само на 1000 км под северния полюс се намира този остров. Ето това е входа на хранилището. Там ще е доста студено, да. Почвата почти винаги е замръзнала. А пък тази инсталация на входа, която се вижда, е много интересна. Ще разкажем и за нея малко повече. В самия Шпицберген има повече мечки, отколкото хора. Естествено, даже един от съседните острови се нарича Мечият остров. Но самото такова културно разнообразие на семена там е над 1 милион и 500 хиляди в момент. Може да си представим, това не са само растителни култури, това са също така дървета, всичко, което може да си представим, и там са представени над 170 страни, съхраняват там своя, така да се каже, генетичен материал от растения. Чакай сега, искаш да ми кажеш, че страните, това са си техни неща и просто ги съхраняват точно там така, или не? Те са собственост на страните, но норвежците са го направили това нещо като проект. Всяка страна дава всъщност в над 170 страни, има своите такива генни банки. И там се пазят, ако нещо изчезне, там го има. Да, точно така. И България имаме наша банка, супер. Тя се намира в Садово и ние сме предоставили там всъщност толкова много семена. Самото хранилище се намира в една бивша мина за въглища, като височината на морската е около 130 метра. На нас и се струва много малко, но всъщност за острова това е доста добра височина. Целта е да е трудно достъпно. Самия остров е... няма някакви такива земетресения да се случват там. Да. Влажността е много ниска в самия остров. И което температурата е при всички случаи, дори на почвата, е отрицателна. А това, което ти каза, да, всъщност, че всички страни съхраняват, това е нашия резервен вариант. Така се каже, план Б срещу евентуален апокалипсис или не дай си Боже, ако се случи нещо. Всъщност има вече, са използвали над 90 000 семена през 2015 година, защото да, в Сирия по време на военните действия
една такава генетична банка за растения е унищожена. И съответно взимат от техните проби, които са оставили и са депозирали там. Възстановяват културата. Възстановяват културата, като ги засяват в Марокко и Ливан. След това отново връщат част от семената, други ги запазват. Те се съхраняват в ето тези контейнерчета с фолио, които са подсигурени в няколко пласта, отделно след това в култура. И това дава наистина възможността да има някакъв такъв резервен план. Има случаи, когато в Филипините, например, също са наводнения, тайфуни, след това пожари. И всъщност това е варианта да възстановиш това, което си депозирал. Да, много е хубаво. Също така можем да кажем за самото място, че там температурата наистина е постоянно е под нулата и на самия остров дори се казва, нямаш право да умреш там. Защото почвата е замръзнала. А те не могат и да те погребат? Да. И идеята е, че ако си болен нещо или планираш, трябва да те върнат обратно в континенталната част на Норвегия. А ако не дай си Боже се случи нещо, извозват телата с хеликоптер. Между другото, е открит при една такава пак научно изследване, са открити дори щамове на испанския грип от преди 100 години в един такъв ексхумиран труп, което означава, че почвата там е толкова благоприятна, че може да се запазват всяки такива неща. Това, между другото, е използвано като основата за сценарий пък на един сериал, мисля, че се казваше Fortitude, където има точно един такъв скери елемент плашещ, както и белите мечки, които са повече от хората на самия остров. Както и да бъде, мястото е много магично и е много подходящо за тази тема. Споменах, че норвежците започват още 1984 година да депозират своите семена. Впоследствие този проект в световен мащаб е изграден изцяло финансиран от норвежкото правителство. Около 9 милиона долара струва цялото съграждане на проекта в тази мина на 130 метра в земята, а входът е с тази интересна инсталация на един норвежки художник, Дивеке Сане. Това са огледала, които като калейдоскоп светят в арктическата нощ и е наистина много магично да го видиш това нещо. Навътре самото хранилище представлява един огромен тунел, в който съответно имаме едни стелажи и всяка страна остава там без да плаща своите растения. Няма някакви правила. А с общи средства ли е направен на страните, които имат там? Не, страните ги остават. Сега има проект за доизграждане на целият този проект, така че да бъде разширен. Но може да се види в тези стелажи, в тези кутии се съхраняват семена от включително Корея. Да. До тях са щатите, Русия. Няма нищо свързано с политическите. Просто нещата са си подредени. Това политика, ако се стигне до оцеляване на човечеството. Да, политика няма и абсолютно нищо такова. Браво, има една голяма богата колекция от различни семена, които са още от преди Втората световна война. Те са от една банка в Санкт-Петербург. Там пък историята е така, че по време на обсадата на Санкт-Петербург, по време на Втората световна война, когато жителите на града гладуват, тези учени, които са събирали, се барикадират в една стая и от една страна хем да защитат този генетичен материал от собствените си граждани, които гладуват. Някои от тях са загинали, но не са посегнали на семената, което показва колко отговорни са били към цялата ситуация. А в днешно време има така много любопитно място за посещение. В голяма част от посещенията са влиятелни личности. Даже в един момент става леко такова конспиративно. Защо се изгражда цялото това нещо? Да не би да се предвижда някакъв апокалипсис, защото включително основателите на Google са там, отиват да видят разни племена, които също от андите, перуански племена, кечуа, те отиват там да се разделят с
семената на своите култури, картофи, даже ги остават като депозит. Едва ли не, че това е тяхното семейство. Там остават част от семейството си, за което има много голямо значение. Въпреки, че хранилището е така доста подсигурено, в един момент то трябва да се разшири, защото разнообразието от семена всъщност е наистина много голямо и може би допълването му и взимането на семена зависи вече от самата държава. Сега, примерно, ако ние сме учени, които искаме да посетим това хранилище, за да работим по някакъв проект, не можем просто така. Трябва да поискаме разрешение от държавата, дали те ни дават достъп до техните семена. Съответно, вече ако получат това разрешение, могат да го направят. В момента, мисля, че представители над 50 държави живеят на този остров, колкото и да е незгодно за живеене. Да. Защото, честно казано, аз не мога да си представя да живееш в толкова изолирано място, където температурата е, температурата е под минус 3 градуса средно. Но има хора, които очевидно се занимават с това, които се грижат за това разнообразие. Може би да кажем и някакво други любопитни факти за самото съоръжение. То е построено така и се използва енергията от бившата въглищна мина. Така че дори ако спре тока на хранилището, понеже температурата на скалата е минус 3 градуса, ще отнемат поне 200 години, за да се стигне до нулата и семената да бъдат увредени. Ева, чуй, какви интересни неща. Получих предложение да взема егенет с имената за новия кочек. Вижте сега. Естествено, че звучи като някакъв такъв съвременен Ноев ковчег, но по-скоро е някакъв бекъп вариант. Ама много е добре да има такова нещо. Виж, че вече се е налагало да бъде ползван. Се чудех сега, защото аз пък днес в Забранени истории с Джуджи ще те разказвам за сключилите. Има хора, които са сключили сделка с дявола. И се чуя дали семената на злото могат да бъдат изкоренени някъде, някога и дали въобще. Защото има и съвременни варианти. Да, за да ги връщат. Да. Скоро, помниш ли, говорихме по друга тема беше тогава, но че открит е такъв в съборна сграда в Берлин договор между Хитлер и дявола. И де-факто се твърди, че този документ съществува. Така че, какво да ви кажа? Еми, знаейки делата на Хитлер, съм склонна да вярвам. Да. Аз си мисля, че трябва да оставаме такива, да депозираме добро, за да ни се случва добро в този живот. И мисля, че това е един такъв пример, където депозираш наистина с идеята нещо, което е запазено. Да, защото в края на крещата, представете си, ако останат само тези 30 на брой култури, с които се храним. Аз се сещам, примерно, никой от нас колко пъти ядем бамя, примерно. Или... Аз обичам. Но да, те лека по лека излизат от употреба. Ще минем на скакалци. Знаеш как е. Ами... една друга банка ще трябва да има за съхранение на тази разнообразие. Аз ви предлагам да поговорим наистина за семената на злото, защото и те съществуват, за съжаление. Да. Няма как да разграничим доброто, ако няма зло. И ще разказвам наистина за хора, които са сключвали изделка с дявола още от много дълги години назад. Ще се върнем във времето, но и за някои нови примери, разбира се. Но нека да пуснем едно видео. Владе, остани да го изглеждаш.